вечерите на всички. Очаквам вашите въпроси. Добър вечер на всички от мен. Привет. Първи въпрос от господин Димитров. Искам да попитам какво е мнението за дизайнирани от текущи нива на Volkswagen или да очаквам корекция около 185 и после да разгледаме пазарните настроения при Caterpillar. Нека да започнем първо с Volkswagen. Така, зареждам графиката. Може би тя да разгледаме другия клас акции, които са преференциалните. Тъй като да, господин Димитров говори за корекция до 185, което се намерят тук в зоната. А това, което наблюдаваме в момента е тест на долната зона на подкрепа. Ето тук около нивата, само да ги разчертая. Ето в тази зона, която за сега изглежда доста силна, но все пак имаме много по-ниски, няколко по-ниски връха на последните месеци, което подсказва, че тук за сега този импулс, който се беше формирал, ето тук може би изглежда изчерпан и ако тази зона не издържи, може би ще имаме една малко по-дълбока корекция, но нека да видим първо как ще отеглят котировките в нивата около зоната, тук около 200, тъй като тя за сега остава 1, 2, 3, 4, и това вече е 5 тест на зоната, изключително силна. Тя започва ето и дори от тук, около тези нива, плюс това нивото е кръгло и доста стабилно. Така че, ако тук нивата издържат, най-вероятно ще е ребаунд и ново покачване за тест на ето този връх. Сега ще го начертая и него. Само секунда. Така около 219-220 евро за акция. А вече ако имаме пробив, първото по-сериозно ниво ще бъде на хоризонтала, който се съчетава заедно и с 200-пионната продължаща седна на нивата около 190-191 евро. В същото време виждаме тук също, както и предните акции, които разгледаме, следващите понижения на обемите август месец като цяло. Ликвидността е доста по-ниска. Спрямо предходните движения. Виждаме, тук имаме пикове над цените, но за момента обемите остават доста слаби и като цяло движението последните няколко седмици е sideways, странично движение. Така че тук при тест на зоната около 190 можем да виждаме, да видим ново позициониране и агрегиране на нови лонг ордери по посока на възходящия тренд. В противен случай и ако тази зона не издържи, вече следващото ниво, което следва, е тук в структурната подкрепа на нивата, само да ги начерта и тях, ето тук в зоната около 160-170-167 около тези нива. Тук в тази зона. Нека да видим какви са сега банковите настроения. 84% са лонг сред банковите трейдери, като 15% са заход. Няма нито един селър за момента. И 12-месечната целева цена от текущите нива е 281 евро, при текущата цена близко до 200 евро, 201, което са 40% възвръщаемост в дългосрочен план в рамките на една година от сега напред.
Като цяло настоянието на пазара показва, че компанията се очаква да продължи да се развива, особено в сектора с електрически автомобили и да се остане лидер, какъвто е Volkswagen в автомобилостроението, генерирайки нови по-високи продажби. Но нека това да го видим и от очакванията за продажбите 2021, леко надминаване на нивата от 2019 година и вече 2022 много сериозен ръст в приходите. Се очаква при тази компания, което да доведе и до малко по-високи стойности на IPS-а през 2022 година. Като това е съпроводено и с завишаване на развитието и най-вече на електрическия сектор от портфолиото на Volkswagen. Нека видим съотношенията в момента какви са. Return on equity 15,3%, доста добър показател, като в същото време съотношението price to earning остава сравнително доста ниско, 6,93, се очаква да бъде то към края на годината. Тоест имаме леко покачване от 5,71 текущи стойности. Освен това, дивидендната доходност 2,42% е очакваното покачване на доходността, като за 5 годишен период виждате 95,54%, доста добра възвръщаемост и за инвеститорите си успява да реализира Volkswagen като цяло. Така че извода е в момента текущи нива, дали ще има ребаунд и отскок на цената, за да се вземе дълга позиция, или търсим по-дълбока корекция отново за вход по посока на дългото движение. Това е що се отнася до Volkswagen. Втората акция е Caterpillar. Ще продължа с Caterpillar напред. Това, което се наблюдава чисто технически, че въпреки последните спадове, компанията успява да задържи позиция. Другото, което е, наблюдаваме временна корекция. Това е факт. Основният технически тренд ето тук беше пробит. Това, което се наблюдава, е корекция до 200 периодната и до тази зона около 200 долара за акция, която се явява на основна подкрепа. Тук също така се наблюдава и образуването на кратка консолидация и може би триъгълна формация, която беше пробита в възходяща посока, което предполага, че когато индексите спрат да коригират, най-вероятно ще наблюдаваме ревърс от зоната тук в възходяща посока. Моето мнение е, че е позитивно по отношение на Caterpillar. Смятам, че компанията ще продължи да се развива положително и нагоре. Предвид инфраструктурния план в щатите, предвид това, че отново наблюдаваме прехвърляне на капитали от гроут компании, такива компании на растежа към такива, които са валю компании, разчитат на дивидендна доходност и биват по-стабилни в исторически план. По отношение на приходите, ние Caterpillar почти всяка седмица разглеждаме. Нещата не са се променили. EPS-а се очаква да достигне all-time high чак през 2022. По отношение на приходите, да, 2022 най-вероятно ще бъде по-силна от тази година и ще бъде на нива от pre-COVID. Пре-COVID годините 2018-2019 година. По отношение на банковите анализатори, там също мисля, че бяха доста позитивно настроени.
Към момента реално ние виждаме долу-горе 44% long short, само 44 buy и hold и само 11% на short. Като potential return за следващите 12 месеца се очаква около 9,9-10%. Това, което се забелязва обаче, че очакванията към Caterpillar започват да се забавят, което предполага, че не можем да очакваме и all-time high, този, който всъщност не може да очакваме по-висок хай спрямо този, който наблюдаваме, около 247, около 250. Моето мнение е, че цената би могла да тества този връх, но много трудно би преминала над тези нива. Това е по отношение на Caterpillar. Нека преминаваме напред. Следващия въпрос в YouTube от господин Стефан Цеков. Здравейте, какво е мнението за buy на Pinterest за дългосрочна инвестиция на текущата цена? Нека да разгледаме Pinterest. Чисто технически, без да задълбавам в фундамента, тези гапове, които се наблюдават в нисходяща посока и тук, и тук, и тук, са показателни. Моето мнение от гледна точка на опита ми е, че по-вероятно нисходящото движение да се задълбочи, да продължи, отколкото цената да реверсира от тази зона на подкрепа, която всъщност не е, чисто технически не е малка, но просто гапа е прекалено силен, ценовото движение във възходяща посока е прекалено слабо, нямаме запълване на гапа, продължение на доста сесии вече. Смятам, че тук движението е надолу, като разбира се това не е препоръка за трейд. Така, нека да разгледаме и очакванията за тази компания. Та очакванията са плавен растеж през 2022 година. Earnings per share да се повиши значително през края на 2021 и през 2022 също плавен растеж. Това, което е интересно тук е, че основните приходи идват от щатите, по-малко през 2000 и по-малко от чужбина, което означава, че компанията е пряко засегната от това какво се случва в щатите. Към момента там не се говори за локдаун, за последващ локдаун или някакви рестрикции, което оказва силно влияние пък върху броя потребители, активни потребители, които използват Pinterest. Може би ако в даден момент в бъдеще наблюдаваме някакво затваряне или някаква рестрикция, възможно хората да се завърнат към използването на това приложение, но към момента няма такива индикации и графиката го показва. Ще се върна отново на въпроса, какво ви е мнението за Pinterest за дългосрочна инвестиция на текущите нива? Аз лично като трейдър не бих разглеждал тази компания за дългосрочна инвестиция, тъй като според мен това не е дъното, те първа ще има по-ниски цени, но разбира се това не е препоръка за трейд. Така, нека продължаваме напред. Следващия въпрос е от Милен. Добър ден, може ли анализ на златото? Така, нека да разгледаме златото. Какво ни показва в момента техническата картина при Gold? Така, аз докато зареждам графиката на Gold, господин Милен, Вискай, може да ни кажете вие каква позиция имате на този инструмент? Търгувате ли го и в момента имате ли отворена позиция? Така.
Ето как изглежда технически голд в текущата ситуация. Имаме отчитане на покачване на златото в, след този флаш краш, който беше от началото на миналата седмица, възстановяване на цената близо до нивата, от където започна реално пропадането на златото през тези два дни. В момента цената достигна близко до нивата и започна да коригира след това покачване от няколко дена, което се реализира. За сега, в крайна сметка, цената е заключена вътре в този нисходящ канал и няма признаци за излизане от него, дългосрочното нисходящо движение. Само секунда, сега ще ви го нарисувам. И като цяло, за сега тенденцията е да остане да се движи вътре в този нисходящ канал. Ето, това е вътрешната линия, но по-интересна е външната линия, която обославя цялостното нисходящо движение на златото като финансов инструмент. И като е проектирано от долната страна, виждаме ето този short trend канал, по който се движи цената на златото. В момента достигна до нивата, които са обект на трейдинг от последните близо 2 месеца, тук около 1140-1800, и достигайки силната съпротива тук в зоната около 1790-1800, тези позиции, които бяха се натрупали тук по посока на възходящото възстановяване на цената, започнаха да се затварят и от тук последва и тази корекция. Освен това, долара като цяло в момента също поскъпва, не само спрямо златото, спрямо всичко, което е допълнителен двигател за затваряне на тези печеливши позиции тук и генериране на нисходящо краткосрочно дневно движение за днес. Що се отнася до на кардиналната посока, все още нямаме изместване от този шорт канал, като дори вътре имаме образуван мини шортов тренд и цената достигна почти до горната му част и отново се запътва в нисходяща посока, така че тук е много вероятно да видим още едно понижение през следващите дни. В същото време Милен Вълковски допълва, че има открити дълги позиции, които са на цени от 1732. Ето тук е 1700, ще изнесем на графиката. 1732 и 1757, две дълги позиции по време на възстановяването на цената, които са много добри входове, но тук определено трябва да обърнете внимание на движението, на ценовото движение, особено ако днескашния бар затвори така с опашка от горната страна и за сега все още не е голямо тяло. И следващият ден отново имаме, става по-за утре, понижаващ се бар, меч бар и пробие този бар от горната страна. Това ще е знак, че настроенията започват отново да се формулират към нисходящата посока и е много вероятно шорт тренда, както краткосрочна, така и дългосрочна, да продължат нисходящата се посока. За това трябва да се следят на ценовите нива от тук, тъй като вашите позиции са близко до текущата цена. Нека да погледнем и господин Вълковски има дълги позиции, които в момента са на профит, но при положение, че дългосрочният нисходящ тренд продължава, трябва да се действа много осторожно с тези дълги позиции. Аз лично тук не бих отворил дълги позиции по посока на нисходящия тренд и в момента не бих, ако имах дълги позиции, по-скоро бих ги затворил. Така, нека да видим какво е настроението сред банковите трейдери.
Добре, нека да разгледаме изменението на, на код анализа и какво ни показва фьючерсния пазар. В момента разпределението, ще обърне внимание на commercial движението на, на физическото злато и неговата търговия на фьючерсните пазари. Виждаме, че тук имаме повишени експозициите, т.е. посоката е нагоре. Затова е и това покачване на цената, което се формулира от последните дни, тъй като всички са забелязали, че комършалите повишават експозицията си в възходяща посока. Нека да видим в същото време как е движението на non-commercial експозициите. Тук картинката е обратна. Тук е по-скоро non-commercialите, т.е. спекулантите, тези, които спекулативно отиграват движението, вземат повече къси позиции, намаляват дългите си експозиции, т.е. посоката тук на експозициите като цяло е нисходяща и продължава да се движи в нисходяща посока, което допълнително сигнализира, че в краткосрочен план може да имаме още един нисходящ импулс и ново понижение в цената на златото. Така, нека да продължим с следващите въпроси. Да, има въпрос в YouTube. Добър ден на всички, да прегледаме по възможност на бързо и криптото, но този път Altway, освен Ethereum, следите ли, има ли лични позиции, някои от тях пробиха старите all-time high и влезнаха в price discovery. От гледна точка на лични позиции, аз конкретно Ripple ми е по-привлекателен като криптовалута. Вие конкретно имате ли някаква валута, в която сте инвестирали или търгувате, за да мога да съм по-полезен, но конкретно за Ripple сега ще погледна. Тя е една от тези валути, която тази година все още не успя да направи своя all-time high или да тества поне нивата от миналата година, което за мен поне представлява някакъв интерес и възможност за растеж. Като към момента добрите нива за вход, честно казано, бяха около нивата около 1 долар и пробива и тест на тази тренд линия съответно. Към момента единствено при по-добра корекция, някъде около тези нива горе-долу, бих гледал да добавям или да се позиционирам към Ripple, като таргетите мисля, че са пределно ясни. От някъде нивата около 1,70, съответно също и вече към 2. Като към момента перспективите на криптопазара са, бих казал, смесени. Като цяло целият фундамент се породи от благоприятните новини около Ethereum, което като цяло дръпна и целият пазар нагоре, съответно, чисто фундаментално преглеждам. Но все пак, нека не се вмятаме директно в тази новата еуфория, по-скоро отново, както винаги, да се следи пазара, какво ще ни даде, къде можем да се позиционираме, като нищо от това не е препоръка за трейд. Следващия въпрос е от Facebook. Господин Георги Методиев, може ли да коментирате Церес? Така, залеждаме графиката на Церес. Ето това е графиката на, на компанията. Виждаме тук един доста интересен скок в обема. Въпреки това движението, което е осъществило цената, не е особено голямо. Аз даже ще увелича малко, за да видим той при тази разпродажба, който в крайна сметка говори за, че е имало едно известно излизане на инвеститори от компанията, но въпреки това интереса за покупка и другата страна на вълнението е бил доста голям. И още на следващия ден виждаме рязко покачване на цената, т.е. интереса на, на купувачите се задържава през следващия ден, въпреки на запазване на обема на около 7 стоености, цената се покачва над предходния ден, което говори в крайна сметка, че тук
може би с продажбите са приключили, които са се формирали ето в този период от февруари до юли и започва да се формира ново възходящо движение на база на натрупване на buy order и на включване на все повече купувачи. Тук отново имаме два по-високи обема на предходните два дена, които са съпроводени отново с понижаващо се движение. И тук останалата част от по-старите инвеститори, които са искали да излезнат, по-вероятно е да са излезнали от този трейд. И тук за момента нещата, поне на този етап, изглеждат за приключване на този short-term тренд. И в момента може да се каже, че има ретест на пробива, ето тук в зоната. И ако цената ребаунди от текущите нива и започне да се покачва, това вече може да се говори за формирането на нов възходящ тренд при CRS Power. Но за целта цената трябва да остане над основната тренд линия на нисходящо движение и да сформира нов възходящ импулс. Нивата, които следим, са реално нивата около 1000 и 1060 пенса. Ако те удържат в момента нисходящия импулс, вече ще имаме ново възходящо движение, което ще се отправи към 1390-1400 пенса за акция тук около предходният връх, като междинна съпротива, по-скоро биха нарекал, са нивата около 1145, които според мен през следващия импулс ще бъдат лесно преодоляни и цената ще продължи да се покачва. Ако в момента имаме понижение под 1000 пенса, корекцията и по-скоро нисходящото движение, нисходящия тен ще продължи най-малко да тества тук нивата около 880 и след това 820. Ако тук обаче видя отново такъв барк, както се формира вчера, ще зумна малко да се види, дълъг пин барк с опашка и преминава цената отгоре, аз тук лично бих се позиционирал вече по посока на новият възходящ тренд с стоп изнесен под дъното тук в зоната на 1950 под тези нива, за да може да съм сигурен, че ако движението се вътре в канала, ще има ново нисходящо движение. Що се отнася до банковите анализатори, тук мненията са общо взето концентрирани на малък брой, тя е извън радара на големите играчи, не виждаме нито един такъв, който да следи компанията, но тези, които я следят, по-малките инвестиционни фирми, всичките са с бай настроения, що се отнася до CS Power. Очакваната цена за следващият 12-месечен период 1736 пенса, при текуща цена около 1000-1020 пенса, което са си едни доста внушителни 70% възможност за възвръщаемост, за реализирана възвръщаемост при покупка около текущи нива. Що се отнася до очакванията, които се формират за ревеню, нещата тук изглеждат доста добре, би го казал, даже повече от добре. Сериозен хубав ръст 2021-2022, доста добър наклон на кривото нагоре, остър ъгъл на покачване на приходите, което обаче от другата страна на уравнението не е съпроводено с достатъчно приходи, които да компенсират разходите и в крайна сметка, като стегне чертата, компанията остава на загуба и дори на увеличаваща се загуба през тази година, виждате наклона на EPS-а е под нулата и продължава да се понижава, като 2022 година евентуално леко завъртане, но остава губеща компания, въпреки сериозното покачване на приходите. Но ако се гледаме в детайлите, виждаме 17 милиона, 30 милиона, 35 милиона, не толкова сериозни приходи.
Това се отнася до съотношенията. Това ще го видим и тук. Компанията си работи на загуба, като все още няма съотношение възвръщаемост на активите и на собствения капитал и на капитала като цяло, които всъщност при тези загуби ще бъдат отрицателни и това определено отблъсква големите играчи да търгуват компания, която все още не може да генерира достатъчно стабилна печалба, за да се покрие разходите. От фундаментална гледна точка нещата изглеждат доста притеснително. От техническа гледна точка имаме заченка на заформиране на нов възходящ тренд. PE ratio също за момента няма стойност генерирана тук в Bloomberg терминала и очакваният TPS е 8-0.08. загуба с отрицателен знак на акция. Трябва да се внимава много с тази акция, тъй като тя на база на лошия си фундамент е податлива на бързи разпродажби. Следващия въпрос е от господин Даниел Тонев. Какво мислите за текущото нива на Activision Blizzard? Дали корекцията е приключила или има още на къде да сдълбае? Нека да разгледаме. Нека да разгледаме какво ни показва графиката тук. Това, което виждаме на пръв поглед е, че поне на този етап изглежда, че корекцията е приключила. Тук сега ще сложа основните нива на подкрепа, след това ще разгледаме и фундаменталната страна. Ето го първото ниво, до което формира зоната на подкрепа, откъдето цената отново е тествала на предходните дни. Днеска имаме отскок и долната част, долната подкрепа в случая е на нива от 75-70, до където цената не може да достигне. Но тук това цялото е една доста голяма силна зона, където е консолидирала доста дълго време в края на миналата година. Сега тества отново тази зона и имаме отскачане. Изглеждат чрез интереса към Activision Blizzard се завръща. Тук изключително големи обеми при разпродажбите, което е нормално за такива разпродажби. Но виждаме и, че тук също, ето на този бар, имаме по-голям от средния обем и покачване на цената, което ни дава знак, че след тези разпродажби имаме завръщане отново на интереса към компанията отново за покупки, което лично на мен подсказва, че тук в тази зона интересът за селване е приключил и в момента се генерира нов ръст на цената и натрупване на нови дълги настроения, що се отнася до Activision Blizzard. За в момента единствената пречка е преодоляването на тази основна диагонална резистанс линия, която вече при преодоляването ще има лично според мен едно изтегляне отново в цената. Що се отнася до банковите анализатори, тук нещата са твърде ясни, 88% лонг и 12% само на холд. Никой не иска да продава тази много добре развиваща се компания в последните две десетилетия, бих казал. Очакваната цена за следващите 12 месеца 114,40, при текуща цена 84 близо на долара. Това са 36-37% възвръщаемост, потенциал за възвръщаемост за 12 месечен период. Силен голям интерес от всички големи имена в индустрията. Финансовите показатели. Да, 2021 добра година, но 2022 още по-осезаем ръст на продажбите. Това не знам доколко е свързано и с вероятността в началото на 2022, т.е. през зимния сезон, отново да имаме
някакво частично затваряне, повече хора да стоят вкъщи и съответно да играят на електронни игри, да уплътняват времето, с което пък ми е минало нещо да доведе до сериозни продажби за Activision. И съответно ръста на EPS-а е плавен, но достатъчно добре се покачва той, за да държи инвеститорите да продължават да инвестират в компанията, да вливат нови свежи средства, което да тласква цената нагоре. И като цяло фундаменталната картинка изглежда повече от добре. Имаме супер добра възвръщаемост на equity 17,4, на assets 11,9-12% и едни така страхотни приходи след всички удръжки на данъци, такси, амортизация и така нататък. Съотношението на PE 24,3 не особено високо, с потенциал да продължи да се покачва, като дори към края на годината то се очаква да бъде съотношението price-to-earning ratio около 22. Текущата дивиденд на покачването на доходността на 56%, като за 5 годишен период имаме покачване с цели 13% на доходността на дивидента. Ако трябва да се върнем отново на графиката, на фона на всички тези добри данни, на фона на тази корекция, която се е формирала тук, корекция на корекцията на покачването, лично за мен цените в момента ми изглеждат много подходящи за откриване на дълга позиция и аз лично в момента тук също бих се замислил да открия дълга позиция дори на текущите нива, с стоп естествено изнесен под този спайк, който се е формирал, с вече посока атакуване на нивата, като първи таргет е 100 долара и вече след това продължаване на развитието с нов all-time high. Много добър потенциал. Единствено, което ми притеснява е, че края на август месец, началото на септември, поне според моите очаквания, възможно да има една цялостна корекция на пазара, тъй като все повече започва да се акумулират очакванията на Фед да през септември месец да обявят ход за намаляне на печатането на пари или да почнат да най-малко промяна в риториката, да почва да подготвят пазарите, което първоначално би се отразило негативно. Това е единственото, което за момента ме държа на щек тук за откриване на опозиция. Поминаваме напред. Аз само да добавя по отношение на макрополитиките, това, което очакваме края на август и началото на септември, доста от показателите чисто икономически да леко да се влошат, което ще доведе до по-ниско БВП от очакваното в края на третото тримесечие, оттам и евентуално по-ниски пазари, т.е. известна корективна вълна при щатските индекси, но нали, това не е препоръка за трейд, просто това са моите очаквания и на съответно на някои от моите колеги. Да, това са само наши очаквания. Да, в тази връзка ще се едини и следващия въпрос направо, който е: здравейте, имам позиция на Nextera от $73.70. Моля за ваше анализ и мнение. Nextera е компания, която и аз лично разглеждах. Даже в последния епизод на Insider в петък обхванах една компания от същия сектор, която беше Southern Company и защо се позиционирах там. Това, което господин Миланов каза за евентуална корекция на пазарите поради ниско БВП, тази компания Nextera конкретно тя е в сектора на utilities, който се счита за дефанзивен сектор и често при корекция на пазарите инвеститорите се местят средствата от циклични към дефанзивни компании. В този случай Nextera също е перспективна компания, но към момента само искам да отбележа, че е прекалено високо. Лично не бих влязал, но конкретно понякога за Market Hedge или при евентуална корекция такива компании представляват доста добър интерес и дори компания като тази, която има бета от порядъка на 0.20, ако не се лъжа, виждаме, че отбелязва доста сериозен ръст за кратък период от време. Като към момента господин Боби Ангелов каза, че позицията му е с вход от $73, което се намира някъде тук. Един чудесен вход, честно казано.
Лично вече тук става въпрос за менеджмент на самата позиция. Моята позиция на Salder Company е аналогична, като аз вече се преместих стопа малко над входа на последния хай. Лично тук аналогично бих се преместил стопа може би някъде около нивото от 76, просто да си покрия комисионните, да си покрия риска и да наблюдавам какво друго ще направи маркета, като към момента следващото ниво на интерес би представлявал 87, а ниво на подкрепа може би евентуално бих наблюдавал около нивата от 80, където е бил последния връх преди да бъде пробит. Гледна точка на банките. Към момента повечето анализатори са по-скоро оптимистично настроени, като почти липсват оценки за надолу за сел. 70% от анализаторите са с оценка за buy, като целевата цена на повечето анализатори е на 5% от текущите нива, което ще го да предразполага, че това са нивата от последния all-time high. Така че към момента лично аз не бих се позиционирал, прекалено е висока цената. Както казах, ако имам позиция, по-скоро бих се преместил стопа. От гледна точка на revenue и EPS, компанията се справя доста добре, как се забелязва, като се очаква по-голям ръст през третото и четвъртото тримесечие на тази година, но повечето анализатори, когато наближи третото и четвъртото тримесечие, те вече придобият представа за цялата фискална година и почват да се насочват погледите към следващата година. И както виждаме, от гледна точка на 2022 година, перспективите и за ревеню, и за EPS са доста позитивно настроени, като да, главният аргумент за тази компания е, че енергийна и дефанзивна би била добра опция за диверсификация на портфолиото при необходимост. Следващия въпрос е на... Въпрос във Фейсбук на господин Беркин Чауш. Здравейте, кои според вас са най-добрите дни и часове българско време за day trading с евро-долар при leverage 1.30? Сложен въпрос, аз лично не day trade-вам, day trade-вал съм, но от крехкия ми опит с Forex и day trading бих казал, че най-добрите времена от деня са европейската сутрешна сесия, американската сесия, тъй като европейската сесия има най-ново движение и потоци на евро, аналогично американската сесия има най-ново движение и потоци на Америка, т.е. нещо от порядъка на 9 часа българско време и нататък, а американската сесия е от 3 часа нататък. Съответно, това биха били по-благоприятни часове, където се забелязват и по-големи движения при валутните кросове, съответно евро-долар. Продължаваме напред. Следващия въпрос от господин Филип Димитров. Здравейте, дали колекцията при NEM и LBC на път да приключи според вас и подходящо ли да се позиционираме с дълга позиция? Нека да разгледаме тези компании. Така, ще започнем с NEM. Така. Така, ето това е компанията NEM. Графически изглежда по следният начин. Нивата около 59 долара задържа цената почти вече 2 седмици, което подсказва, че тук се формира консолидация, но тя може да е потвърждаваща на това нисходящо движение. Трябва да видим от коя страна ще излезе на цените, в къде ще има пробив и накъде ще има формиране на нов импулс, тъй като за момента това по-скоро на мен ми прилича като флаг формейшн, който да потвърди нисходящо движение. Аз тук за момента бих се въздържал от откриване на нови позиции и бих изчакал
цената да формира посока най-малкото, тъй като ето е опашката, флага и повива от долната страна би затвърдил нисходящо движение. Естествено, ако имаме повив от долната страна, тук ще се натупа, се акумулира зона на силен сапорт и ще гения акумулиране на buy ордери, които да тласна цената в възходяща посока, но ако погледнем голямата картина, виждаме едно, ще свия малко, доста дълго и широко чопи, което продължава и тук липсата на тент, по-скоро лично за мен изважда тази акция от критериите ми за вход и за подбор. А така че няма да се задълбочавам технически тук. Чопито е продължава вече втора година и няма изгледи за излизането от тази тенденция, като изключим последните тук тези два-три бара, общо взето обемите са паднали драстично, доста те да се прехвърлили от минимално колпоечен към други активи, които търгуват и интерес от цяло е слаб, няма кой да предвижи цената в възходяща посока, чисто от към волюм. Що се отнася до банковите на анализатори, които търгуват и банковите трейдери. И виждаме големи имена, които тази акция е в техния фокус, с дори доста така добри очаквания за ръст на цената през следващите 12 месеца, 71,63 долара за акция, от текущата цена 58, 22% очаквания за ръст в цената, 66% са с бай на стоина, 28% на холд. Общото едно добро очаквано са на банковите трейдери, които обаче предполагам, че и те дебнат най-малко достигане на по-долна граница на консолидацията, ще се върна отново на граница, тъй като в момента се намерим средата, нищо и тук money management не би бил добър. Вече ако доближим цената, доближи нивата някъде тук около поне вътрешната 56.30 и най-вече около нивата на долния край на рейнджа тук около 53.80, вече някъде вътре в тази зона, ще имаме едно добро място за позициониране, тъй като ще можем да се изнесем достатъчно нисък балансиран стоп с трейдинг най-малко вътре в този широк чопи трейдинг, но пак казах, тук липсва тент и това не отговаря на моите критерии. Нека да погледнем финансовите показатели. Ревенюто се очаква тази година да се покачва, но през следващата година да запази дори с леко нисходяща траектория на покачването, т.е. леко да се забави ръста на печалбите, дори да се понижи малко. И съответно EPS-а запазва положителния си ръст в 2021 година и 2022 вече на същото това, което тези очаквания не са от най-положителните за привличане на нови инвеститори. Особено нас до съотношенията, нека да видим. Return on Asset 7%, но не е много висок, но все пак е положителен коефициент. Return on Equity 12,7%. Тук нещата изглеждат малко по-добре. Price to earnings ratio 17% остава на едни добре балансирани нива, като дори виждате самия Price to earnings ratio съотношение не се очаква със сериозно до края на годината, което е допълнителен сигнал, че липсват интерес от страна на по-сериозни инвестиции от големите и от малките играчи. И единственото положително, което виждаме тук, е, че за 5 години дивидендната доходност нарасна с 77%, което не е никак малко. Следващата компания, за която ни пита господин Димитров, е LBC. Много минна компания, Las Vegas Sands. Тук нещата обаче изглеждат доста по-зле да го наречем. Освен ако господин Димитров не искате да търси дълго позиция, но вие ще уточни, че са в момента, не искате къса в момента, но вие ще уточни, че следите тези компании за дълга позиция. Тук няма никакъв изглед за приключване на нисходящата тенденция. Имаме дори пробив на тази текуща подкрепа с опит за ретест и вършване обратно, но неуспешно. И в момента цената се отправила към следващата подкрепа 36,90-37 долара, като аз лично очаквам, че по-скоро цената
те тестват цялата тази зона и тук ще имаме пробив и поне отправяне към 35. А на този етап, особено и с тези високи обеми, тук при нисходящо движение, допълва, че се акумулира и се увеличава шорт експозицията, натрупване на къси позиции и това тук не е излизане от дълги позиции, а по-скоро точно обратното, формулиране на големи обеми шортови сделки, което допълнително формира този нисходящ тренд. Тук за сега, поне на този етап, дългите позиции изглеждат рискове. Банковите анализатори от тяхна гледна точка 66% са за лонг, като очакват цената да се покачи от 38 до 64 долара, 66% възможност за възвръщаемост и за генериране на доходност. Но поне на този етап, с това постоянно падане и никакъв опит за формиране, но нещата поне на краткосрочен етап изглеждат рисково, на дългосрочен се намира в близо до най-низките си стойности. Финансовите показатели. Ръст на приходите и най-важното преминаване отново на положителна територия, но чак до година и започване на преминаване от минус на плюс, т.е. компанията да генерира приходи, като за се в момента, обаче се остава на загуба, виждате всички, особено възвръщаемостта на собствения капитал, минус 43%, доста плаш показател на този етап. И това отблъсква големите хедж фонд мениджъри да инвестират в тази компания. Сериозен спад в всички подразделения, от казна до стаи, които се дават в хотелите под найем, хранителни услуги и така нататък. Нищо, което да подсказва, че може да има едно стабилизиране и обратен възход на цените на тази компания. Следващият въпрос. Следващия въпрос в YouTube от господин Криас Германов. Здравейте, да погледнем Amazon и цена за потенциално влизане за лонг. Нека да разгледаме Amazon. Така. Графиката. Това, което се наблюдава тук, е изключително широкото чопи, в което се намира компанията през буквално последната една година. Чисто технически нивата, най-добри и така най-подходящи за лонг, поне нали, това е моето виждане, е около 2900 или 3000 долара за акция. Ето тук в тази зона. По отношение на дългосрочния възходящ тренд, това, което наблюдаваме, е пробив на ето този диагонал с изключително голяма сила, гап в нисходяща посока. Единственото в момента, което задържа цената, е 200 периодната и този краткосрочен хоризонтал на цена около 3190 долара. Това, което бих направил аз, е да изчакам корекция в зоната около 3000 долара и да се позиционирам там с други позиции, стига нали, да има подходящ price action сигнал за това. По принцип, ние тук в Дилинга очаквахме това да се случи с Amazon и компаниите подобни на Amazon, тъй като по време на пандемията компанията реализира изключително големи приходи, имаше изключително големи поръчки, които нали, в един пост-ковид период няма как да се задържи този ръст и това води или до широко чопи, такова, което наблюдаваме при нали, това, което наблюдаваме през последната година, или до нисходящо движение, това, което е подобно, примерно, на Alibaba и другите подобни компании. Аз лично бих изчакал корекция до нивата около 3000 и тогава бих се позиционирал. Тогава бих се позиционирал лонг.
отношение на очакванията за тази и следващата година. Нормално за такава компания през плавно покачване. Лично моето мнение е, че тази крива на растеж, която е при Амазон, много трудно би могла да се запази. Общо взето през 2022 се очаква раздвижване. Earnings per share тогава ще бъде на доста по-добри нива. Като цяло, моите очаквания са положителни, но очаквам по-добра цена за вход. По отношение на банките, това, което се наблюдава там, изключителен позитивизъм, 100% лонг при доста голям 55 броя анализатори, като потенциал ретърн на текущите цени е 27%. Виждаме тук през последния месец леко понижение в горната граница на очакванията, но това е нормално. Ще наблюдаваме следващия месец да видим какви ще са новите очаквания. Предполагам, ще се запазят на тези или ще стигнат до по-високи нива. В обобщение смятам, че Amazon е перспективна компания, но трябват малко по-добри цени за лонг позициониране в дългосрочен план. Като разбира се, това не е препоръка с трейд. Нека продължаваме напред. Имаме въпроси за среброто от господин Стоянов. Вход от 23.40. Може ли да погледнем анализите? Според вас ще стигне цената от 26.80-25. Така завеждаме. Графиката на среброто. Това е техническата картина, която се вижда и виждаме при среброто. Тук отново флаш краша при златото се отрази и на среброто. И плюс това имаме и до някъде частично възстановяване, за разлика от златото, което се възстанови до цените близко до пред нивата си отпреди рязкото изсипване. Тук възстановяването е по-слабо. Но да не забравяме, че силният долар, извинявам се, силният долар също спомага за това цените да остават сравнително ниски. Освен това, тук нещата чисто технически изглеждат по-скоро като формиране на техническа формация, която е за потвържение на това нисходящо движение. Иначе като цяло голямата картина, тук е чопи, което се запазва. Имаме консолидационно движение вътре в тези граници. Около 21.60 до към 22.60. Това е долната граница на консолидацията. Горната граница е на 28.50-29. Тук дори при при докосване на долната граница на консолидацията реално спря това пропадане на цената, оттам нали, се образува отблъскване, което в крайна сметка обърна тенденцията и в момента има изглед за покачване, но да не забравяме, че за сега долара продължава да поскъпва и това може да е сигнал, че реално тук се формира ето този fact formation, който да потвърди нисходящо движение към долната граница около 21.50. Що се отнася до това дали има вероятно за възстановяването до нива около 24.80-25. Да, ако все пак тук е долната граница, се формираха покупки и това може отново да върне цените обратно в чопите тук до тази първа подкрепа, и която се явява и медиана стойност горе-долу на целия той за чопи рейндж, но за момента изгледите са за по-скоро за продължаване на нисходящото движение. Нека да разгледаме и какво показват стойностите на код анализа и разположението на commercial on commercial ордерите. Първо да отворим фьючерсния контракт. Така.
Да, ето това е търговията на, с фьючерси на Silver. Physical Futures. Първо ще изгледаме комършалите. Тук я виждаме доста сериозно покачване на експозицията в посока лонг, който е един много добър сигнал, че може да е реално да се получи това възстановяване на цената в възходяща посока и за тези нива, за които говори господин Стоянов, около 24,80-25. Докато non-commercial-те. Тук ситуацията изглежда по-различна. Те са на обратната страна и те гонят спекулативното движение и текущият шортов импулс. Затова и те следват посоката на пазара. Но това още покачване при commercial-те, реално тези, които определят по-дългосрочните движения, е доста показателно, че може да се акумулира нов възходящ импулс и да цената да остане вътре в ренджа, в чопи движението и от тук да имаме ново покачване през следващите седмици. Това е което ми показват код данните на този етап. Ще видим и при обновяването на новите стойности на края на седмицата, ли ще покажат някакво изменение по посока на тези тенденции, които се развиват към момента. Продължаваме напред. Следващия въпрос е от госпожа Галина Тонева. Може ли да коментира на графиката на HP интерес за дълга позиция след корекцията? Въпросът ни е от Facebook. Госпожа Тонева, сега ще разгледаме HP. Така, това е графиката на HP. Тук след тази корекция, която приключи след теста на 200 периодната пълзяща седна, имаме формирането на нов възходящ импулс, но нивата на съпротива около този предходен върх. Тук в интервала 30 долара, спряха възхода на цените, което за сега не е добър показател, тъй като не може да формира нов по-висок връх от този предходния, за да запази възходящата формация. И отново имаме потапяне на цените, т.е. се поводим и като цяло корекцията на целия пазар. От последните часове виждаме цената продължава да се понижава. Което говори, че може отново да имаме тест тук на зоната около 28, на която съчетава хоризонталната подкрепа заедно с 200 периодната пълзяща седна, много силно ниво на подкрепа, което ако бъде тествано. А тук можем да имаме много добро място за позициониране. Аз лично тези нива ми харесват за откриване на дълга позиция при HP. И там ще можем да се поставим доста близък и балансиран стоп. Тук имаме и диагонала съвпада точно с същата зона. Сега ще го удебеля да се вижда добре. Тук около 28, също за мен нивата изглеждат добре за позиционен дълга позиция с изнесен стоп под дъното от 27.14, под 27, т.е. някакъв около 26.80 и вече очакваме за ново възходящо движение. Обемите за сега остават около седните и малко по-ниски заради августовското понижение на ликвидността. Банковите настроения 44% са лонг, 33% стоят на страна и изчакват за момента, 22% са с сел експозиции. Като цяло очакванията са за 12 месеца, цената достигне от 32, при текуща цена около 29, са близо 11% възможно за покачване и за генериране на доходност от текущи нива. Финансовите показатели на компанията. В 2021 много хубав ръст. Виждаме, че се очакват през тази година, но през следващата година по-скоро понижение на фона на приходите, които
се очаква да бъдат генерирани от тази година, 63,6 милиарда спрямо 63 близо милиарда. Също е и положението с earning per share 3.51, като дори 3.54 на минимално покачване на EPS-а на акцията, въпреки минималното понижение на очакванията за приходите. Основният дял се запазва интернешно и малко повече от 45% от щатите се генират приходите на Hewlett Packard. Възвръщаемостта на активите 10% и текущо PE 9,5. Доста нищо бих казал за компания от ранга от типа на HP, така че има потенциал за ръст и за генериране на още приходи лично според мен. Дивидендна доходност се покачва плавно, но стабилно. В момента текущия EPS 3.49. Общо взето HP с HP и такива корекции винаги са една добра предпоставка за ново позициониране в посока на основния дълъг тренд. Следим следващия въпрос. Следващия въпрос. На Евелина Иванова от Facebook. Може ли анализ на Dogecoin, на EZJet, EZJet, Hope и CSGP? Ще започна с Dogecoin, като тук няма какво толкова да кажа като цяло. Ами, в платформата го няма, чисто фундаментално просто ще кажа лично мое мнение, което е, има доста други криптовалути, които си заслужават инвестицията от гледна точка на план, перспектива, като Dogecoin лично за мен не е една от тези криптовалути, не е една от тези инвестиции. Тя от самото начало е създадена като меме токен и цялото и движение е точно на база на Retail Hype, както някои от акциите като GameStop и AMC. В принцип, така че чисто от инвеститорска гледна точка, а лично аз бих страничил от такъв рисков актив, като в дългосрочната перспектива не виждам огромно развитие, освен от гледна точка на чиста спекулация. Като това е лично мнение, което не е препоръка. Ще премина към EasyJet. Като перспективите за EasyJet се подобряват на база на последните новини, които излизат покрай компанията, като от гледна точка на вакцинация и на ефективност и бърза на вакциниране на населението, Великобритания остава на едно от челните места, което ще бъде подпомага на компанията, но към момента тя се намира в една корекция, като лично аз бих изчакал още малко, ако мисля да се позиционирам на този етап, просто да видя как ще се доразвие останалата част от годината, какво ще покаже зимата, защото по-скоро очакванията за силно лято, каквито бяха заявени, към този момент не се сбъдват. Чисто технически, както виждаме, цената си е в тази корекция, минала е и по всичките си периодни плаващи. И като към момента, може би, нивата от 700 пенса за акция изглеждат една от първите спирки на цената, където бихме могли да наблюдаваме евентуално за price action. От гледна точка на банките, към момента повечето анализатори са с перспективи за растеж на компанията, като едва 8% са с оценка за сел. Иначе целевата цена, която очакват анализаторите да бъде достигната, е грубо на 32% от текущата цена. Като най-важното за тази компания, независимо от техниката и от какво мислят анализаторите, по-скоро ще бъде какво ще се случи с този новия вариант на Делта, какво ще представлява и това за самолетните компании и цялата индустрия като цяло през следващите години и дали свободното летене след вакцинация ще бъде позволено, което би допринесло за
скоки подобрение на тези цифри, които виждаме към момента, защото от гледна точка на EPS цялата 2021 година се очаква да бъде негативна под очакванията, като първата част на 2022 също се очаква да бъде негативна и, както казах, за самолетните компании, особено летния сезон, Q2, Q3, тогава евентуално се очаква да се отбележи въпросния растеж при тези компании. Господин Радев ми пита, не за лонг на Кронизинга. Нека започнем с първата компания. Така по графиката на Кронос Груп да разбираме и техническата страна. Ами, тук нещата не изглеждат особено добре. Че средят. След това този опит за покачване отново бам цената надолу и тук за момента дълбаенето в нисходяща посока продължава, въпреки вчерашния бар, който се опитва тук нещо да промя, но няма никакви индикации за лонг лично за мен. Така че тук аз лично бих се въздържал и бих чакал поне да се формира някакво получено очакване. Няма нищо, което да да кажем за тази компания. Нека да видим първо какво мислят банковите трейдери. Много малко от тях следят компанията и голямата част от тях са на холдж 2%. Стоят си те като мен и като нас на страна и просто наблюдават. Какво ще се случи? 15% лонг, 20%, защото общо взето лонговите настроения за момента ги няма. 12 месечната цена, все пак 7,30 при текуща 6,46, общо взето 13% потенциал за възвръщаемост от другите финансови показатели. Нека да разбираме дали има очаквания за приходите. Да, има очаквания да се генерират по-хубави приходи, но EPS остава твърдо под нулата и компанията продължава да работи на загуба, тъй като не може да генерира достатъчно приходи, за да покрие разходите си. И съответно негативни финансови показатели, но абсолютно технически и фундаментално има причина за откриване на позицията тук, поне според мен. Що се отнася до Зинга? А тук техническата картина изглежда ето така, в долната част на... Не би го нарекал консолидация, но все пак виждате се този гап, който излезнам покрай отчетите. За сега удържа подкрепата, но въпросът е до кога. Ако вече видим някакъв по-сериозен интерес за покупка, който поне за момент не изглежда да има такъв сериозен обем, доста за хора са затворили позициите си. Тук също по-големи от обичайните обеми на целящи изземена от дълги позиции тук и евентуално някакво препозициониране, но в крайна сметка няма придвижване на цената. Нито в лонг, нито в шорта, по-скоро сега две движения с особено голям обем, което значи препозициониране и преразпределение на активите. Тук вариантите са, ако все пак подкрепата я държи и цената премине над границата тук от 8.33 до 8.44, и започна да формира запълване на гапа, можем да видим вече някакъв опит за възстановяване, но за сега движението остава sideway. А при порив на подкрепата от 7.93, вече тук нещата отиват на съвсем на зле и първата по-сериозна спирка 7.22 като цена. Но въпреки това, обемите тук които са над средните и без достатъчно покачване на цената, ме говорят, че по-скоро има излизане от дълги позиции и в крайна сметка няма достатъчно инвеститори, които да имат идея за купуват на въпреки на тези по-низки цени, които са фундаментално обосновани от лошите отчети, лошите данни на компанията. Що се отнася до очакванията за приходите, имаме така очаквания за
повишаващи се приходи и добър наклон на кривата, но трябва да се внимава тук, тъй като онлайн гейминга е доста податлив на конкуренция и на силен интерес. Те Зинга с Фейсбук много се наложиха, но все пак като цяло очакванията са тези приходи да ги ният и един много добър EPS на акция от 0.36 през тази година. Но нека да видим в края на годината какъв ще бъде резултат. Иначе онлайн игрите и абонаментите, които се плащат там и таксите, за 3 годишен период бележат 35%, с което е едно доста добър процент на покачване и на развитие на бизнеса. 2022 още по-висок EPS, което определено би възвълнало отново интереса на инвеститорите към покупки на тази компания. Финансовите показатели все още възвръщаемостта върху активите и върху собственият капитал. Минус 3,5, минус 7,2%, но с изгледи вече от към края на годината и към следващата година тези показатели, основни показатели, които се следят от хедж фонд менеджерите, да минат на положителна територия и приходите да успеят да компенсират всички разходи и компанията да излезе на печалба още през тази година, но към текущия момент тя продължава да работи на загуба. Но въпреки това положителните очаквания могат да тласнат цената в възходяща посока. PE 22.64 към края на годината, което е, ако успеят да се запази от тези дни, ще бъде добре балансирано на фона на Zynga, нейния бизнес, развитието в онлайн гейминга и потенциала за ръст, който се очертава през следващата година пред компанията. Фундаментално изглежда с потенциал за подобрение. За момента все още данните не са достатъчно обнадеждаващи и добри, но все пак има потенциал фундаментално да се подобри до края на годината и вече през следващата година. Технически вече е достатъчно поевтинява доста от инвеститорите да се замислят за нови позиции, но все пак казвам, тук трябва да следим за price action и за едни от това чопи в някои от двете посоки, за да не подскаже следващото движение, като за сега може да има още един опит за натиск в нисходяща посока поради излизането на доста инвеститори от компанията. Следващият въпрос. Да продължаваме напред. Въпрос от господин Тодор Гешев. В YouTube какво мислите за Cardano и дългосрочната перспектива? Моят ордер е от 0.37 долара. Нека да разгледаме, ако има. Няма графика в Bloomberg. Ще говоря чисто фундаментално. По отношение на Cardano, аз лично и аз имам позиция от близо долар за бой. Моите очаквания са положителни. Смятам, че криптовалута ще се развие доста, особено мисля, че в късна есен или през зимата, през декември се очаква да пуснат децентрализиран екшенч, подобен на тези, които са примерно на PancakeSwap. Също така да могат да се търгуват, да се правят проекти на база на Cardano, което според мен ще доведе до търсене на Cardano, тъй като за да си купите проект, който е на базата на Cardano, ще трябва да минете през Cardano, т.е. да закупите тази криптовалута и тогава да съответно пък да инвестирате в други коини. Според мен това ще доведе до продължително търсене на Cardano. Нали? Това е моето мнение, което не е препоръка за трейд. Така, продължаваме напред. Така, господин Мутърчийски, Иван Мутърчийски, може ли коментар за пшеницата за евентуална къса позиция? Нека да разгледаме пшеницата.
Така, ето това е графика на цената на пшеницата. Това, което най-вероятно господин Мутафчийски, ако може да се поясни какви са модулите за откриване на къса позиция, тъй като това, което се вижда на първ поглед, е този дабл топ, който се формира на графиката и по яското понижение на цената от него. За момента изглежда, че то наистина ще доведе до корекция в цената. Само секунда да... Да. Ето го тук. Предложение с чисто технически, ако следим price action на опашка от голната страна при тест на съпротивата, следва вътрешен бас, малко тяло, пак опашка от голната страна и вече пробиват на формацията от 2 бара, води до това излизане от позиция с продажба на пшеницата, което най-вероятно ще доведе цените поне до нивата от около 704 долара. Първата по-сериозна подкрепа, която предстои, е диагонала на последното възходящо движение, което се формира от този краткосрочен възходящ трендови канал, който ще съвпадне и с хоризонталната подкрепа тук на текущите нива и при преодоляването на зоната, котировките ще продължат нисходящото движение. Аз лично очаквам тя да бъде преодоляна тази зона, да имаме едно по-дълбоко корективно движение, тъй като тук все още за short trend не може да се говори. Виждаме дългия trend е доста устойчив и е един в момента на голям double top formation, който следващо котировки се намират в долната част. Лично аз очаквам някъде тук до около 700, но пак казвам при пробив на 738 нивата и затова е на устойчиво на котировките под тази зона. Движението да продължи до тук. Аз тук лично не бих влезнал в момента на къса позиция, по-скоро бих започнал на нивата около 700 да се оглеждам отново за дълга позиция или ако има, ако те не издържат първоначалният тест, вече в зоната до около 684, ето тук ще продължат да следят ценовото движение и price action на сигналите. Нека да се обърнем внимание и на разпределението на commercial и non-commercial и тяхната експозиция на ордерите, първо ще започнем с commercial-ите. Тук те също понижават значително експозициите си, което е в унисон и с в момента за ценовото движение, но той е започнал това още от няколко седмици насам, което говори, че те излизат от дългите си позиции, по-скоро увеличават шорт интересите си. Нека да видим и разпределението при non-commercial-ите, спекуланците, които движат краткосрочно и време на цената. Те са от другата страна на бариерата. Те търгуват с краткосрочният възходящ импулс, който беше в предните седмици, който генерираше този double top. Но аз лично очаквам следващата седмица данните, в края на тази седмица данните, да покажат завъртане и тук в нисходяща посока. Виждаме тук по-екстремни покачвания, докато последното е било доста по-слабо, т.е. много по-слаб интерес за покупки на високите цени. И това наистина може да тласне корекцията, да продължи малко по-дълго и да все пак да тества нивата около 7 пъти. Това е лично мое мнение, не е препоръка за трейд. Продължаваме напред. Продължаваме напред с въпрос в YouTube от Тодор Гешев. Китайската компания загъби фами, за която излиза доста новини за нови инвеститори. Имаше To Direct Offers, които свалиха цената. Може ли да бъде разгледана? Благодаря. Нека разгледаме тази компания. Това, което се наблюдава тук е изключително чопи, голям флат и ниски обеми. Ние на такъв тип компании, казваме, че нали, са Reddit компании, които ние избягваме и реално
не желаем да, реално в които ние не желаем да, да инвестираме. Това какви, това какви новини излизат за самата компания, не че не е важно, но трябва да следите само тези, които да умеете да филтрирате, само тези, които могат да окажат влияние. Към момента това, което наблюдаваме на самата графика е, че движението е изключително настрани, т.е. няма интерес от големи инвеститори, няма интерес дори от страна на продавачи. Това, което нали, че ние очакваме, е, че този флаж се забави, докато не дойде някакъв катализатор, който да бутне цената. В исторически план, моите лични наблюдения са, че такъв тип компании, такъв тип компании продължават нисходящо движение след определено период на, на чоп и движение. По отношение на приходите ще, ми, ще мина от там, но смятам, че всичко е в негативна територия. Аз само искам да добавя нещо да. Към това, че става въпрос за китайска компания и всякакви новини, които излизат от Китай, лично според мен трябва да бъдат пренебрегвани, дори неслушани. Просто всяка информация излезща от там е недостоверна, дори от гледна точка на държавни отчети, тогава какво говорим за компания. И мисля, че графиката красноречиво показа какво се мисли за компанията. Да, продължи. Ами това е по отношение на, на анализаторите и като цяло очакванията на компанията. Виждате празни, празни полета, няма очаквания по отношение на тази компания. При банките съм почти сигурен, да, абсолютно нула. Избягвайте такъв тип компании, нали, това е моя съвет, нали, не препоръка за, за трейд. Цялата тази информация, която разглеждаме тук по отношение на банки, по отношение на очаквания на приходи, тя е свободно достъпна и в интернет на най-различни сайтове, така че запознайте се дълбоко с компанията, в която искате да инвестирате. Това е това, което мога да кажа за Farm Incorporated. Нека продължаваме напред. Въпрос от господин Пламен Попов, отново в YouTube. Моля за коментар на Alibaba и Tencent. Почти всяка седмица разглеждаме тази компания. Пак бързо да вметна само, защото отново Baba, която е пак в Китай ориентирана, както и графиката го показва, както започнаха всичките регулации на китайското правителство там, всички компании от този подобен сектор биват, както искате си го тълкувайте, графиката го показва, просто започват едни огромни понижения, като главната цел на тези китайски регулации на самото правителство е да, да нямат такива корпорации, които често се срещат в Америка и пазара да бъде конкурентно способен, така да се изразя. И тези регулации, както виждаме, допринасят за приходите, движението и перспективите пред компании като Alibaba, като графиката го показва красноречиво. Да, ви допълнение на това. Доскоро, мисля, че миналата седмица беше, нали, самия президент Си Цзиньпин излезе и каза, че Китай ще се фокусира не толкова върху услугите, колкото върху производството. Те мислят да бъдат, нали, различна икономика, която въпреки силния растеж и индустриализация, няма да се насочи към сектора на услугите. Нали, това, което видяхме в Щатите, това, което се наблюдава в, в Европа през последните няколко десетилетия. Това, разбира се, оказва изключително негативно влияние. Виждате го и на самата графика. Технически няма да задълбавам. Трендът е нисходящ. Виждаме много резки движения в нисходяща посока с гапове, повишаващ се обем. Така че най-вероятно нисходящо движение ще продължи, като разбира се това не е, не е препоръка за трейд. Ще премина и през Tencent. Движението е подобно. Към момента нисходяща тенденция в
момента нисходящата тенденция се запазва. Даже се направи аз... същата положение. Удобна е. Да, лично аз ако трябва да предприемам позиция тук, бих изчакал корекция в възходяща посока и тогава бих се позиционирал шорт на нивата около 500, в случая това е хонконгски долари. По отношение на очакванията за приходите, основните приходи на компанията идват от Китай. Очакванията са през 2022 плавния растеж да се запази, съответно EPS-а да скочи. Но както казахме по-рано, правителството просто не иска да спонсорира такъв тип компании. Това се отразява силно негативно на тяхната цена. Преминавам бързо и през банките. Въпреки нали, пониженията, тук по-голямата част от анализаторите са лонг, 92,6%, като техния брой е значително голям. Това, което прави недобро впечатление, е, че 12-месечният прайс таргет буквално от март месец насам бележи понижение. Тук започват да се появяват, въпреки че един само, започват да се появяват и негативни очаквания. Към момента potential return е 65,4, като нали, това не трябва да се взима само единствено под внимание. Да. Не трябва да се взима само под внимание този тип анализи. Ако търсите дълги позиции, трябва първо цената да се установи някъде и да има подходящ price action. Разбира се, това не е препоръка за трейд. Така, продължаваме напред. Въпрос от Фейсбук от господин Апостол Абрамов. Кое е мнението ви за Polygon? Така, разглеждаме Polygon Global Partners, те купяват компания всъщност. Господин Аврамов, ако може да уточните за коя компания точно става въпрос? Добре, докато господин Аврамов уточни, да очакваме вашите следващи въпроси. Така, господин Стоянов, да разгледаме код репорта на Copper и Lumber. Copper Long от тези нива, според вас, удачно ли е? Нека да разгледаме първо Copper. Нека заради по графиката, да. Ето е графиката на Copper. Лично аз, така, моите очаквания са, че ще има нов ръст в цената на мета, но въпреки това техническата картина за момента не ми изглежда да е подходяща лично на мен, за да открия аз дълга позиция и затова изчаквам. Няма още никакви признаци за приключване на корекцията на цената. Виждаме корекция или заформяне на нов нисходящ тренд, естествено не е ясно на този етап. Но тук
се формират ето този нисходящ канал, поне временен, по-нисък и по-нисък, по-нисък върх, тук до в момента имаме по-ниско дъно, имаме излизане от ето този тази основна подкрепа, която държеше цената известно време и тя се движи по нея в възходящата посока, но в момента за сега е пробита и по-скоро тук нисходящо движение ще продължи най-малко да тества тук зоната около 419-415, лично аз смятам, че може да достигне и тест на зоната около 410-406, където ще се съчетае с 200 периодната пълзяща цена, основната хоризонтална подкрепа и евентуално пробива, вече ще оттласне цените за тест на долната тренд линия на този нисходящ краткосрочен канал и който ще съвпадне вече с основната зона на подкрепа, която е между 388 и 398. Аз лично за в момента поне очаквам поне да достигне около 400 като по-силно ниво за откриване на дълги позиции. В момента текущата цена още ми е висока и особено след пробива на този основен вътрешен диагонал и по-низките и по-низките върхове, които изглеждат в омегафиката и това попадане, за момента не ми дават лично на мен сигнал за дълга позиция. Аз ще чакам, ако достигне тук вече в долната част, около подкрепите, за които споменах, ще започва се оглежда за price action и за евентуално формиране на дълга позиция. Нека да видим и данните от Котрепорта, там каква ще бъде картинката. Ще започнем първо традиционно с комършалите. Тук виждаме едно завъртане на експозицията и преминаване отново в посока лонг, т.е. увеличаване на дългите експозиции, което в крайна сметка подсказва, че може би те са приключили с това намаление на експозициите си и дългосрочно ще предвижда цената в възходяща посока. Но по-интересното е на текущата ситуация, как е стои въпрос с нонкомършалите и тяхното предразположение. Както виждаме, те продължават тази тенденция към понижаване на обемите си, дори след тази корекция отново траекторията на клона се завъртява в нисходяща посока, което е един сигнал, че можем да видим, нали, още един нисходящ импулс в цената. Тук отново с интерес ще следим данните от края на седмицата, за да видим това продължение понижава ли доколко ще стигне то, ако наистина видим още един такова по-сериозно понижение в цената, в експозициите, може да очакваме и тази по-сериозна корективна вълна в цената на мета, което пък ще ни даде една по-евтина и добра цена за нов дълъг ход в посока на основния възходящ тренд. Сега ще разгледаме и Ломбард. Така, първо технически ще разгледаме дървения материал, после ще видим и Котрепорта, това за което ми пита господин Стоянов. Така, техническата картина, от последния път, от когато разглеждахме на преди няколко седмици, виждаме, че импулсът, който се опита да се формира тук и да приключи това нисходящо движение, се оказа неуспешен и в момента много по-низко дъно, отново говоря за запазване на нисходящата тенденция. Като цяло търсеното на дървен материал се понижава и тъй като се забавя строителството на нови домове в щатите, те доста се настроиха последно време и поради пандемията доста хора искаха да се отделят, нали, в пространството, да нямат контакт с други хора, нали, което беше бустера за покачване на цените на дървения материал за строението на нови жилища. В момента виждаме обратната ситуация, забавяне и опит за пласиране на много застроените площи. Това, че тук дъното беше пробито, продължава да запазва негативния сценарий, негативната тенденция за цената на този материал, като следващата така
по-сериозна спирка е някъде на нивата около 400. Нека да видим код репорта, какво ще ни покаже разпределението на експозициите. Commercial данните показват, че тук общо взето разпределението е минава flat sideway, започва да се движи на страни, т.е. няма голямо изменение на на експозицията на къмършалите. Те запазват последните си стойности, докато нон-къмършалите започват да може би да оформят дъно в понижението на експозицията си, което все пак може да формира и дъно на графиката, тъй като понижението на цената е доста значимо, бих казал. От момент да се върна на графиката на цената. Виждате от нива близо до 1700, 1710, 1720. В момента цената е 460. Огромно понижение, над 60%, даже 70% някъде, което естествено и покачването беше също толкова остро и бързо, но което изтласка по-тръвновесната цена от последните месеци и по някое време е възможно да започне да се формират по-сериозни покупки и с това стабилизиране на позициите и при къмършалите, и нон-къмършалите, особено при нон-къмършалите, като собственото формиране на сентимент в посока лонг. Но за сега все още няма технически сигнал от графиката, който да ни подскаже за края на спада. Тоест може да го търсим, но все още мисля, че текущата корекция, то не е корекция, то си е направо попадане, не е свършило, така че следим нивата около 400-380, тук в тази зона, където се търгува на около 370-380, около тази равновесна цена, дали ще има някакво сайдове движение или поне формиране на дъно, от което да се запълни евентуално нов възходящ тренд. Но за сега такова нещо липсва. Продължаваме напред. Господин Апостол Аврамов, въпрос за Zoom. Може ли да достигне върховете около 580 долара до края на годината? Какво да ви кажа, господин Аврамов? 580 долара ми се вижда за сега на този етап доста високо. На фона на цялата конкуренция, която Zoom в момента претърпява от Microsoft Teams, и от Skype конекциите, и от GoToMeeting, GoToWebinar, и от всичките други конкурентни, и на Cisco, WebEx и така нататък. Общо взето той беше голям хит в началото на преминаването към Home Office работа, но за момента конкуренцията му натежава значително и виждаме, че sideway движението от повече от половин година, тази скоро може би стане една година, който се движи в този интервал, и за момента няма никакъв изглед за излизане от тази тенденция, няма да вземе най-низките стойности, но тук се движим между 309 и 440 в тази зона и продължава да се движи дори вътре в консолидацията. Имаме формиран дабл топ, естествено той не оказва никакво влияние, но имаме чопи в чопито, тъй като тук и за сега и долната граница издържа. Нямам какво да продължава, лично не очаквам да излезе от рейнджа поне до края на годината. Така че тук по-скоро вътрешен сайдове движение. Нека видим какво мислят банките за тази компания. Големите банкови играчи все пак са лонг на страни 50% и 42% стоят на страна и гледат, като 12-месечният таргет е точно нивата 399-400 долара.
горната част или малко над, над чопито, което от текущата цена е около 15% ръст. Потенциал за ръст, той не е сигурен, естествено, и възможно покачване. Очакванията за приходите. 2021 стабилен ръст, като 2022 отново потенциала за процентно покачване да се запази на, на, на приходите и EPS съответно да се покачи до 3,56 и 4,73 тази си и следващата година. Добри очаквания, ако бъдат изпълнени, със сигурност ще имам буст и предпоставки за покупки и ръст на цената, но нека да видим какво ще случи в действителност. Възвръщаемостта, която ги минат, е особено голяма. 21% на асети, 34% на екоти. Доста внушителна възвръщаемост на собствения капитал. Това е отлично за, за инвеститорите, които инвестират в такъв тип компании. Така че за, за напред би следвало, ако тези стойности се запазят и потенциала за растеж, който се очаква да се запази, би трябвало да привлече нови инвеститори в дългосрочен план, но за момента още изглежда изпаднала в летаргия и сега движението е много по-вероятно. Текущо PE 110, доста високо, но не прекомерно, а като очакванията към януари 2022 са това се 574. Това е за Zoom. Имаме разбери въпроси. Така, връщам се към господин Аврамов, не уточнил полигон Matic Crypto. Господин Аврамов, ли мога да изкажем за, за това крипто? Не съм запознат с него и нямам какво да кажа. Той е много, много ауткоин, който не се търгува никой от основните борси. Така че ако имате други въпроси, очакваме ги. Не виждам повече въпроси, така че това ще бъде от нас за, за тази вечер. На 20 септември започва главни вълти 7 с основна тема, фьючерс енд криптотрейдинг. Всички, които желаете, може да се записвате още от сега. Началото на курса 20 септември на сайта ни има публикувана подобна програма, какво ще, ще съдържа. Пак казвам, основните направления са фьючерс трейдинг и криптотрейдинг и съответно подобна практическа и теоретическа част. Записвайте се, очакваме и до следващия път. Благодарим ви и до следващата седмица във вторник. Чакай, чакай.